Тати, къде си тук? Я кажи на камерата. Ей, тук съм. Къде? Ей, тук. На какво е това? Кина. Къде? Кина. Кина ли? Да. Каква е кина, бе? Тук сме на баскетболното игрище. Във Франкфурт. Тук, където постоянно идваш да играеш. До Европейската централна банка. Забрави ли? На батут. Да, той е по една седмица вкъщи. Ще да видиш баскетболистите как не могат да играят. Да. Ей ги тук. Джони го няма. Само някакви тюфлети са. Няма добри. Опа! Бързо бягай! Бързо бягай да не те хвана! Няма ви да ми разхвалят. Внимавай някой да не дойде тук, не знаеш, тук спираш. Поглеждаш, има ли колела? Има ли? Няма. Само ако няма, само тогава минаваш. Хайде. Минаваш. На там. На там ли искаш? Да. Ами айде карай. Или наобратно, към мама. Да, искам към мама. Айде ти при мама, карай към мама, бързо. Искаш да кажеш нещо на баба Нади, да, на дядо Пепи, на баба Галя, да, или на дядо Ваню? Искаш ли тук на камерата да им кажеш нещо? Да. Какво? Кажи им здрасти. Здрасти. Ми да? Добре. Хайде, кажи им сега чао. Чао. Ма гледай тук, де. Ей тук, като гледаш и гледаш към камерата. Ей тук.